Здравейте, приятели! Както ви обещах, в момента съм с един бесарабски българин и един приятел от Бесарабия, които ще ви разкажат реалната ситуация. В момента се намирам в палатката на Червения кръст на граничен пункт Орловка в Украина. Орливка. Орловка. Да. Сега обръщам камерата и ще чуете разказа на бесарабския българин. Братле, представи се и разкажи... Как... Привет, на мене ми викат Владимир. Вова. Да. Владимиром ми викат. Ти бесарабски българин ли си? Българ, тук се родих, тук пораснах, тук и живе. И не се сбирам, не иди да покидавам тук на място. Ходи, влези на нашата страна Путин тук да нас спасава якобы. С неговите лъжи, с неговите убийства. Но ми на него фята ми вяра. Ми и тук си живяхме дружната синките националности. Очень много. Никой не ущемлява. Не е българин. Не е молдованин, не е гагаузин, никой не е украинец, никой не се ущемляваме, си живяхме в добра и син клуба, си живяхме и до дея това Путина и тук да прави бардаци и пакуси. Е такава ситуация. Страшно, страшно. С кръв, влезе с кръв и иска да наизби, да нанагони от Украинта, синкти и да вземе Украинта и дальше да тръгне на Европата. Също както Гитлер искаше да прави. Даже планите му са още по-страшни. Вот такие дела. Скажи, но у него точно этого не получится. Но у него няма се получит. Той зря се надява. Правда-то вся в гаже излезе. Правда-то бела и бела и жабеди. И же излезе, и жабеди, правда-то вся в гаже. Абсолютно. Правда-то и за Украина-то, да знаете, народ. А ви какво правите тука? Къде се намираме в момента? Много хора, жени, деца, маленьки. Той дойде там, мисли в този край Украината, той влезе от другия край Украината, избива много мирно население, деца, млади жени, мъжи убиват, синко избиват, синко подряд. Хората се плашат, женското население на Украината бяга къде в Европата, мъжете се остават тук да се обороняваме къщата и земята. И българи, и синки сидим тук на място, и украинци, разни народи, които живеят на територия Украина, това тяхната родина. И ми се останахме тук и помагаме. Де помагаме, де си охраняваме къщата като съставни, с оружие, с каквото моем. Да. Но е такава ситуацията. Приятел, разкажи сега. Чакай да застана така, че да ни свети. А застани ето, ето тук ще седна, да ни свети. Може ли да минеш малко, че точно на прозореца си и свети много? Така, първо можеш да се представиш и да си говориш на твой език. Говори си на твой език спокойно. Меня зовут Анатолий, я живу здесь в Орловке, буквально за километр, там полтора от границы. Находимся здесь вместе с Геннадием и со всей компанией нашей, которая составляет около 7 человек практически с начала войны. С первых дней войны помогаем здесь людям, в палатке кормим, даем чайчики горячие, потому что в первые дни было очень холодно. Да покажи чайчета-то. Это там и на вы. Да, давай, продолжай. Было очень холодно в феврале. На самом деле, мы покажем потом некоторые фото, ты сможешь убедиться да. сам, что здесь было. А мы можем выйти на улицу, покажем чайники. Здесь очень много народу. Ну, Коля, продолжай. Были достаточно сложные времена, но, слава богу, мы выдержали. И сегодня уже немножко меньше поток людей, я бы сказал, намного меньше, потому что был поток людей до 4000 людей в день. А это очень было сложно. Слава богу, мы выстояли этот первый сложный момент. Теперь мы помогаем тем, которые еще уезжают, и те, которые приезжают назад. Очень многие люди возвращаются назад и начинают тоже помогать тем, кто остался здесь. Да, благодаря, приятел. Може ли да влезем вътре, че тук много свети и направо нищо не се вижда? Почти нищо не се вижда. Пойдем вътре, свет очень ярко. Много светиш и нищо. Разказвай, не искам да те прекъсвам. Извинявай, че е така. Ето. Мы получаем много помощи из-за границы, очень много, из Болгарии, из Румынии, из Англии, от всех стран, европейских стран получаем, получаем помощь. И хочу тебе сказать, что только сегодня, когда у нас война,
мы поняли реально, кто наши братья. Да. Только сегодня мы это поняли. Сега тука има някакъв, дето пише коментар. Нека за Одеса, кажете за Одеса, какво 2014-та, какво Путина иска. Путин искаше да направи в 2014-та година, каквото направи и с Донецк и с Луганск. Сета е да направи бардак, да фани да нас спасава, а че нас тук на ущемляват и да разврати война и под това да си направи неговия фалшивия референдум и да натури в окупация, както и ДНР и ЛНР, Донецк и Луганск. Но наши народи не са съгласени на тази ситуация. Ти го разбра, че той силно много лъжи и отвергна това синкто и слава Богу ми и тогава се спасихме, че не стана и тук кръв ни се проля. Но на днешния ден все-таки той полегчика си прави неговите плани, още по-страшно. Ти чувал ли си за някой българин, бесарабски българин, убит от украинци, от украинската държава? Това не е право, това е лъжи страшни. Да не фята ти никогда вяра на такова. Никогда. Защото в България има лъжи, говорят лъжи, че бил някакъв българин, бил убит в Одеса. Това не е вярно, нали? Да, я скажу, Вовка, можно? Да, разбира се. У нас не было войны, пока не пришли русские. Ну, не было никогда в истории Украины за 30 лет войны, пока не пришли сюда русские войска. Живели добре преди у Путина. Мой друг Гена, знаешь, как говорит, который вместе с нами здесь волонтер, он говорит, мы очень хорошо жили. И мы продолжали жить хорошо и развивались. Причем я предполагаю, что потому и напали на нас, потому что мы развивались и шли вместе с вами в Европу. Они захотели нам немножко, захотели не дать нам пройти дальше в Европу. Поэтому они, скорее всего, поэтому и начали эту войну. Не иска да минете към Европа. Да бъдем свободния город. Иска да бъдем под неговия контроль и да одим с лапки, както и ти. Но украинския народ не се съгласи. Кажи нещо за украинския народ. При малко говорихме, че е трудолюбив народ. И за руснаци, какво говорихме при малко. Който може да ми фятти на моите слова вяра, може да ни фятти вяра. Вие погледните как живее украинския народ, къщати им са дворовите и погледните в Русеята как им са съборени тените, разградена Русея. Погледните да работят нещат и искат да едат. В каменната епоха живеят. Да, да, каменната е диваци. Ти са доволни на това, но украинците нещата е да живеят. Искате да сте... да се развивате и да станете нормална, демократична държава, като всички останали, а не да сте в Съветския съюз. Да. Пътя ни е очень тернист и тешък, както вие самики виждате, много, много трябва да се изправлява, трябва и останал нас още и съветски поколения, очень сложно ни и тежко ни. Тоже много информационни фейкови, за толкова с време Путин много фърляше вброси, както и в другите страни, дето има неговото расисто телевидение, но има ора разни. Сега са обиде уже синкти, какво е това, че това е влък в овча кожа. Да. Вот это и сенька-то неговата цель. Я услышал недавно очень... Извини, пожалуйста, просто скажу. Услышал недавно очень интересный такой аргумент красивый. Сказал, Путин так долго искал этих нацистов, что разбомбил Мариуполь, полный русскоязычных людей. Да, точно, аз там много пъти казал. Он так долго искал украинских нацистов, что убил целый город русскоязычных людей. А другото нещо, което е важно да кажем, те казват, че украинците били нацисти. Какво мислиш ти? Това нещо вярно ли? Смотрите, я думаю, что и в Болгарии вы найдете, если там долго искать, найдете какого-то нациста. Но ставить акцент именно на нацизме, это будет неправильно по отношению к народу, в принципе. То, что люди имеют там националистический настрой какой-то, хотят развиваться в своей национальности, то это очень хорошо, я считаю. Но ставить акцент на том, что вот они нацисты, я вам скажу так. Моята теория, аз мисля, че такива като Путин не могат да съществуват без измислени врагове. И той измисля враг, за да може да се оправдае убийствата. Чем-то. Да. Он оправдал убийство тем, что типа он освобождает нас от нацистов. От каких нацистов, друзья?
Няма да чисто. Ще го завършвам, че... Давай! Кажи. Искам да ви кажа, национализм и нацизм, това разные вещи, да понимавате. Национализм, като си дигаш своята нация, си прославляваш, си га дигаш. Нацизм, това като искаш да убиеш съседната нация. Молодец. Съседната нация искаш го убиеш, каквото той сега прави с нас. От какво е? И той набърка нацизм с национализм. Украинците големи са националисти. Ти си обичат своя народ, като стана въпрос, страна. Българите в Бесарабия, украинците разрешават ли им да си говорят, да си учат български език? Имат ли проблеми с това нещо? Проблеми няма. Гълчи на български. Гълчи и ходят на руски. Ми между себе си... Аз гълчам на румунски. Той е молдованин. Той е бесарабски българин, гагаузи, румънци, украинци, татари, всички в Бесарабия. И как си живяхте? Никто никогда не запрещает говорить и развиваться в твоем языке и в твоей национальности. Никто и никогда, у нас нету такого. Даже и на русский говорим между себе си да се разберем, где на украинский, где на русский, нямало никакого никакви ущемления. Благодаря ви, приятели, ще трябва да го завършвам, че имам 5%. Чакай малко. Само да кажа нещо. Нека да каже той това. Ще падне батерията. Ще можеш скажи, що той сказал преди това. Е, това, приятели, това исках да ви го кажа, да ви покажа. Ето, това беше бесарабски българин, молдованин, които живеят в Бесарабия. Да чуете от тях дали са били репресирани. Ще падне батерията, си няма мога да запиша. Нищо. Аз ти казвам... На лайфона ще падне. Смотри, мы в Бесарабии растем сразу на 4 языках. Ялатука, Делбура, Винункуачи, иди сюда. Можем начать разговаривать на русском, на украинском, можем закончить на болгарском или на молдавском. Да. Никогда никаких проблем не было. Слава Главное, Богу. Чтобы мы друг друга понимали. У нас ни со стороны, ни с власти, ни со стороны друг друга народа не было никаких проблем. Не верьте, люди, не верьте сказкам, нету таких. Фан, много хубаво да кажеш, да. Не верьте. Не вярвайте. Не вярвайте на лъжите на путинската пропаганда. Това е едно към едно. В момента се намирам в палатката на Червения кръст. Бесарабски българин. Ето и молдованин. Които си живеят прекрасно и се разбират перфектно в Бесарабия и в Украина. И с украинците никога не са имали проблеми. Всичко е измислено от Путин, за да им превземе държавата. И за да ги превърни в роби. Както е руският народ, е роби в момента на Путин. Довиждане, до срещане. Довиждане, приятели.